Здравейте! Бихте ли се представили? Как се казвате? С какво се занимавате? Здравейте, казвам се Наско Станилов. Студент съм втори курс в химическия факултет, вече факултет по химия и информация на Софийския университет. И като кръжовща работа се занимавам с нови технологии. Добре, и можете ли да ни кажете просто с няколко изречения какво са нанотехнологиите? Нанотехнологиите са част от химичната и физичната наука, която се развива много интензивно в последните 20 години. Тя може да има много широко приложение в медицината, в науката като цяло и в нашия живот, какъвто го виждаме. Добре. Откъде се породи интересът ви към нанотехнологиите? Моя интерес към нанотехнологиите и към науката химия се породи още преди гимназиалния ми етап на обучение. След това влязох в гимназията си, Национална природно-математическа гимназия. И там интересът ми към химията се засили още повече. Още не бях сигурен с какво искам да се занимавам, с нанотехнологии или с органична химия, но когато влязох в университета си, решението беше взето. В първи курс трябваше да правим курсова работа по повод някаква тема в неорганичната химия. А най-интересната тема в неорганичната химия, това са нанотехнологиите. Затова започнах кръжовъчна работа в катедра на нанотехнологии и от тогава продължавам работата си там. Имаше ли някой, който ви насочи конкретно към тези неща или чисто индивидуално беше тръгнахте по този път? Освен началното ми решение да се занимавам с някаква така дейност, ми помогна и мой съученик с студент от горния випуск, който ме насочи към точно тази кръжовъчна дейност. Добре. Какво смятате за учебното съдържание за нанотехнологиите, т.е. не съществува такова, но смятате ли, че трябва да се включи и на какво ниво е добре да започнат учениците да ги изучават? В някои училища се казват по няколко думи за нанотехнологиите, но това е крайно недостатъчно. Разбира се, нанотехнологии не може да се сложат по всяко време в гимназиалния етап. Те трябва да са структурирани така, че да навлизат постепенно в неорганична химия или преди навлизането на органична химия в учебния материал. Също така може да са като допълнителен материал в 12-ти клас, но това не е добра идея, защото в 12-ти клас материал обикновено си минава по-бързо и в повечето си време преговор. Така че според мен най-доброто време за нанотехнологии е около 9-ти клас, когато хората вече знаят някои неща за неорганичната химия и ОРП процесите, които са много важни в нанотехнологиите. Вие водите занимания, имате занимания с ученици по темата за нанотехнологиите. Може ли да ни кажете малко повече за тях? Основното е на учениците да се обясни какво точно означава нано. Какво са наночастиците, какво са нанотехнологиите и за какво могат да се ползват. И след като те попият тази информация, е невероятно интересно да им покажем и нанотехнологии в действие. Да им покажем нещо, което вече е открито и което има приложение в реалния свят. И какво сте им показвали? Нещо, някой пример? Работил съм с комплекта Time for Nano, който предоставя възможност да покажа някакви от най-популярните нанотехнологични постижения, които могат да се ползват в реалния живот. Подплащал съм презентациите с примери, в които технологиите от комплекта могат да се ползват. Добре. И последно, какво бихте препоръчали на един млад човек, който е в гимназията и иска да се занимава с нанотехнологии? Откъде да започне и докъде да стигне? Когато един млад човек иска да се занимава с нанотехнологии, той трябва да има предвид две неща. Първо съм на подготовката си, второ човек, който може да му помогне. Хубаво е първо да потърси помощ от учителите си, които да го насочат към някакви допълнителни занимания, свързани с нанотехнологиите. Освен това е хубаво да провери сам за някакви допълнителни кръжоци или презентации, с които мога да се запознае по темата. И не на последно място може да провери сам в интернет за какво става въпрос. Добре, нещо друго, което искате да ни кажете за нанотехнологиите или за учениците и нанотехнологиите? Нанотехнологиите са много перспективна част от науката химия, както и от науката физика.
Колкото по-рано хората се запознават с тях, толкова по-рано те ще имат сами идея как могат да се подобрят тези технологии и как могат да се ползват в реалния живот. Колкото по-рано, толкова по-добре. Добре, благодаря.